Здравейте на всички! Това е 18-то подред видео, което качваме в този канал. То ще бъде малко по-специално, защото вече имаме 1001 абоната. В него ще коментираме новата песен на Криско. Ако се чудите защо ще коментираме точно песен на Криско, Криско ще го коментираме, защото той има огромен принос за да станем 1001 абоната. Неговата песен, където я изпява в X Factor, вече има 200 000 слушания. Евала на човека. Много ни помогна да се развием, да го видят хората този канал и сега решихме да коментираме новото му парче. Нека да започнем с новия му песен. Лош или добър? Ще разберем. Какъв е? Ще има пожари, човек. Гледам... Кико е голям просто. Като гледам още в началото... Всичко е К. Всичко е К. На максимално ниво. Окей. Аз червения. Погледа. Ето тук е истината. То червен не го коментирам. Дай му, продължаваме. Погледа ще изгаси пожара. Едва ли? Добре се похлапват. Има ли пожари? Има суши. Суши? Ще ги суши. Сега ще видим дали ще има пожар. И кой ще го изгаси? Според теб. Спинка си. Но си Лошня. Искам да кажа, че изпълнението, в смисъл начина по който го е изпълнил това нещо е на уникално ниво, много добре изпълнено. Искам да кажа нещо и за хората, които казват Криско не прави вече рап, Криско не е рапър, Криско е чалгар. Е казано хейтерите. Хейтери, защото те не са си хейтери, човек. От 8 март до 11 март. Това е 3 дена. Да направиш почти милион гледания. Човек, той ще направи. Той ще го направи до утре, да. Съгласен съм. Да. Вие може би като гледате клипа е станало милион гледания. Ами това е възможно, човек. Не е ли най-добрия сега? Той няма конкуренция. И чакай, много искам да се помоля на хората да се научат каква е разликата между поп изпълнение и чалга. Защото разликата е много голяма, човек. Примерно, пусни си Фики, не го хейтвам Фики, но пусни си Фики, пусни си Криско и слушай разликата, човек. Няма нищо общо. Бая огромна разлика. Нали. И нали някои хейтери викат, по-добре да беше направил чалга или Галин да изпее песента. Човек, всеки си има собствен жанр. Да. Всеки да си пее това, каквото си иска. Криско просто обича да рискува. Прави се експерименти, и мисля, че той вече е постигнал толкова много, че може да се прави каквото иска, когато поиска. И хейтерите нямат никакво значение като цяло. Да, я продължа. Най. Дай. Какво ще кажеш за... дамата? Дамата е бомба. Със сигурност момичетата нямат грешка. Понеже вече да ви кажа, гледали на клипа, не един път, даже повече от 20 пъти сигурно днеска. Мене това момиче от смисъл четирите, това ми е любимото момиче, много добро. Топ. Да сложим тук самия края на видеото. Ако искате да гледате до края, официалното видео. Ти си долу под линка. Да, ще го сложим. Ще дадем официален линк. Ако харесахте видеоклипа, да не забравяйте да натиснете лайк бутона, да се абонирате на канала. Точно и тук ще бъде. Точно върху моята глава. Точно върху неговата глава на канала. И тук някъде може да намерите другите ни клипове. Да. Продължавайте да се забавлявате и да слушате песните само от нашия канал, защото те са най-ефтини. Да знаете. Чао! Чао!